Здравей, България, конституционалиста Орлин Колев, както и Велислав Величков от Правосъдие за всеки са ни на гости. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Добре заварили. В цялата полемика между ГЕРБ и ППДБ, темата с фигурата на главния прокурор по принципа и конкретно личността на Борислав Сарафов се поставя като централен политически въпрос. Нещо повече, според Правосъдие за всеки, този блокаж, това запушване на държавата е планирано и е умишлено с много конкретна цел. Видях част от аргументите. Ви ще ги споделите. В началото кажете само за вас и според вас. Някаква прогноза за днешния ден и за избор на председател имате ли? И как това е свързано с темата, по която ще говорим? Дано да имаме председател. Аз се напрях прогнозата, че 9 е магическото число, т.е. че днес би трябвало да има избран председател. Ако и днес няма, не знам дали гледахте филма «Конклав». Много хубав филм. Според мен трябва да ги затворят сградата с храна и вода и докато не изберат председател и не се види белия пушек, повече да не излизат от сградата на парламента. Гледал съм парламент. Това с белия пушек. Да. Да, именно, защото това ще ги принуди да водят непрекъснати разговори вътре, докато постигнат съгласие, понеже това вече е театър на абсурда, което гледам. От ваша гледна точка, Атанас Атанасов, от Наталия Киселова или нещо, или Райна Зарян. Всеки един народен представител е достоен да заема или поне по конституция би могъл да заеме поста на председател. Чак, конституция трябва да е достоен. По конституция. Дали е достоен? Точно така. А защо? Тук усетна вече въпрос на политически диалог и на консенсус. Защо това е важно за правосъдието? Ами важно е за правосъдието, защото това е централният въпрос в една държава. Без независимо правосъдие имаме организирана престъпна група. Грешно зададох въпроса. Нарочно ли им... Сигурни ли сте, че нарочно се случва това, да, което гледаме в момента и защо? Ние в Правосъдие за всеки сме убедени, че това тупане на топката от страна на ГЕРБ, което мълчаливо се подкрепя от ДПС ново начало, които казват искаме избори, нищо друго не искаме, е с една цел да няма технологично време за приемане на промени в закона за съдебната власт, с което да се прекрати процедурата или спре и отложи процедурата за избор на главен прокурор, чието избор трябва на 16 януари да направи Висшия съдебен съвет и да се уреди въпроса с абсолютно противоконституционното оставане на Георги Чолаков след изтичане на 7 годишния мандат, като временно изпълняваш длъжността председател на Върховния административен съд. Това технологично време е минимум 3 седмици за приемане на един закон на 2 четения и 2 гласувания или 2 седмици със съкратен срок за предложение между 2 четения. Ако и днес няма избран председател, 2 седмици вече ги няма, 3 седмици отдавна ги няма, после коледни и новогодишни празници и честито на господин Сарафов, освен ако президента няма друго мнение по въпроса. Така ли са сроковете и процедурите, за да... Защото логиката на господин Величков е, че всичко друго е театър тогава, което наблюдаваме. А това е крайната цел на тези имаме две назначения. Имаме някакво усещане, като че ли, че всички заинтересовани в процеса към момента умишлено се опитват да губят време, да бавят време, да забавят процедурите, да се опитват уж някакси да демонстрират активност, а пък тя сама по себе си да води до една безисходица. Какви са причините, аз не мога да гадая. Разбира се, адвокат Величков има своите изходни позиции. А срока такъв ли? Както го срока? Да, общо взето е това. Ако днес няма председател, имаме избран Сарафов, едва ли не. Един законодателен процес, сега законодателният процес поначало, разбира се, той трябва да мине след приемането и на правилник за организацията и дейността на Народното събрание. И комисиите трябва да се учредят, така че 3 седмици може би е малко... Напрегнат срок, да го кажем. Тоест, може би малко повече ще им трябва. Отделно от това, следва, ако влезем на в тази хипотеза, трябва да има консенсус предварителен за начините, по които следва да се постъпи в закона за съдебната власт. Но това е една от хипотезите. Струва ми се, че тук към цялата вътрешно-политическа линия трябва да добавим и една международна, както в европейски план, така и извън Европа, която може би така ограничава към настоящия момент големите партии да предприемат по-сериозни и по-драстични мерки към това до установят властта към момента. Може би. Нямам идея. Да, даже аз не знам дали се занимават с установяване на власт,
Защото те в момента разсъждават в хипотезата, ако изберем председател на Народното събрание, той става служебен премиер, т.е. служебно правителство, а не редовно. Огромната част от партиите в момента са се насочили към избори, без въобще да ги интересува да установят редовна власт, за което са натоварени от избирателите, и това е чисто бягство от конституционните им задължения. След малко разсъждение по тази посока, какви са вариантите за изход, но те са валидни само ако имаме желание наистина за конструиране на управление, а ако целта е друга, назначението на господин Сарафов и на господин Чолаков да е неизбежно или да е завинаги едва ли не, това какво означава? Това лошо ли е? И защо? Защото знам, че сте противници, правите протести. Да, и тази вечер сме на протест, всяка среда, тази вечер в 18 часа също каним хората. Много е лошо. Лошо е, защото компрометира парламентарната демокрация и представителната демокрация. Представителната демокрация е основана на мандатност на органите. Когато всички мандати са изтекли, когато управленски орган на съдебната власт е с над 2 години извън мандата, инспектората към него карат трети мандат, без да има редовен втори, когато е изтекал мандата и на главния прокурор, и на председателя на Върховния административен съд, вместо да избират Висш съдебен съвет и да си изберат парламентарната квота, вместо да вкарат в ред процедурите и да започнат избора на регулаторните органи, те се чудят как да отидат на избори, и така имаме държава без редовни органи, извън мандати. Това е тежко компрометиране на парламентарната демокрация, още повече и след 8 избори, ако сега се насрочат, мисля, че положението няма да се промени. Правилата ще са същи, партиите ще са същи. Ако хипотетично, ако заработим Народното събрание започна да разглеждат закона за съдебната власт, тези мнозинства, които са необходими за смяна на членовете на, т.е. избора на членове 160. На ВСС, да, изискват такива мнозинства, да. Направо непостижими. Тогава има ли изобщо някакъв шанс, дори да тръгне парламента, да има промяна в този орган, в който да няма, по думите на един от членовете на съвета, въшки, които слушат политически указания, защото това го чухме. Да, такива епитети аз не бих използвал, но ми е... То човек от Висшия съдебен съвет обясняваше така, колегите му какво работят. Така, добре. Отвътре. Да, знам, че е неудобно, но да. Така беше думата. Да. Струва ми се към този момент, че подобно мнозинство от 160 народни представители, които да се обединят в единомислие и при избора на инспектората към Висшия съдебен съвет, респективно Висш съдебен съвет и подмяната на членовете му, към момента е невъзможно. Тоест без момчето няма как да стане пак. Господин Величков? Не хипотетично, може би само без момчето, ако субинат всичко стане. Да, сега момчето... Трябва да се изчислят, нали? Момчето разполага с 30 народни представители. Остават 210. Тоест, ако ГЕРБ реши да се еманципира от момчето, дори без всички останали, дори да се спазват и на ППДБ, на другите санитарни кордони с Възраждане, пак могат да се съберат 160 депутати. Проблема е, пети пореден парламент дори не открива процедурата. Не започва разговор по процедурата. Ето това вече е тежко бягство от конституционните задължения на народните представители. А тогава откъде произлиза властта в държавата? Ми проистича от народа. Пише го в Конституцията. А то го пише, само че народа е пратил в парламента едни депутати, които искат да го разпуснат сами и същевременно ги е упълномощил да изберат едно правителство, което те не желаят да направят, и да изберат едни органи, които да го представляват, които те не избират, и всички са извън мандати. Понеже... Той излиза, че няма държава. Понеже виждам, че се говори как политическата криза ще прерасне в конституционна. Такива предупреждения и страхове. Какво означава това? Какво ще бъде, като сега да живеем в конституционна криза? Експертът по конституционно право да каже. Има различни теоретични понятия за конституционна криза. Конституционна криза означава да се блокират повече от два, да речем, органа, които, нали, да не могат да функционират. Сега три са блокирани. Не е ли така в момента? Три са блокирани. Ами не, кой е блокиран? Трите власти. Няма законодателна власт, защото няма избран председател на парламента. Няма редовно правителство избрано, а органа, управляващия на съдебната власт, е 2 години извън мандат. И не може да избере. И точно поради тази причина... Председател на Върховния административен съд, защото няма кандидатури. Ето, да. Три блокирани. За да не се допусне това нарушаване на държавното управление, Конституционният съд пред 2022 нарушава своята практика, между другото, и казва,
по отношение на инспектората на Висшия съдебен съвет, че въпреки изтеклия му мандат, може да упражнява функциите си. Е, така да не го изберат 20 години, за да не се блокира години, именно управлението в държавата. Може ли да има някой да остане на поста си с изтекал мандат до края на физическата си смърт? Инспектората може. Сега да видим дали Висшия съдебен съвет може. Инспектората може, така каза Конституционния съд. Ако са по-млади, по-дълго време. В същото време Конституционния съд е казал, че дори ден след изтичане на мандата, председателите на върховни съдилища и главния прокурор не могат да останат на поста си. Но ето видяхме, че и това може в държавата. На Конституция. Също така и по отношение на мандата на собствените си членове. Точно. Самите конституционни съдии изтичат 9 години. Изтича мандата и до там. Освобождават местата си и работят в недокомплект. Имаше по едно време 2 години минус 2 конституционни съдии. Къде може да дойде онзи шут, който да така да разбърка хубаво всичко, че да трябва да се подреди наново по правила? Дали ще е шут или... Много е важно да е по правилата. Изключително сте прав. И много е важно да не е шут. По правилата. Този, който ще променя неща. А какво да е? Избори. Ами избори 7, 8, 9... Може би, когато отказват да спазват правилата, трябва да се поискат да се променят правилата. Очевидно, тези не работят. А президента има ли опция и каква в тази ситуация? Тоест, положителна опция, която да промени блокажа. Хайде така да го кажа. Ами президента, вижте, за да вървим по това русло, все повече и повече колеги, които между другото в началото, които казваха, че без председател не могат да се формират групи, сега ги чувам да казват, не е удачно да се формират групи без председател. Което е факт. Така е. Не е удачно. Никой не е. Но вариант ли е процедурите да тръгват? Възможно е. Възможно е. Конституционно допустимо е да се формират парламентарни групи, оттам да се извърдат мандатите и пътя към изборите. Вие бяхте един от първите, които споделиха тази опция. Вие вече на обратното. На обратното становище. А вие не искате да тръгнете. Ясно описано в Конституцията, кое след кое следва. Трябва да се избере председател. Няма трябва такава. Да се избере председател и заместник председатели, за да свърши първото заседание. Да, точно така. След това групите обявяват от трибуната своите ръководства, председател, заместник председател и секретари. Тук имате различни мнения. Те се вписват в регистъра и председателя, а не председателстващия Народното събрание, уведомява президента с нарочен акт, за да започне рулетката по мандатите, защото аз поставям един такъв въпрос. Образуват се групите, президента възлага на първия. Първия, да речем, връчва мандата. Отива на втория, втория опитва да направи правителство. Нито едно гласуване в Народното събрание не може да се проведе без председател, без приключено първо заседание. Как ще станат тези неща? Значи, ако искаме да блокираме държавата, никой не може да ни се противопостави. Никой не може да избегне, ако самите народни представители блокират държавата. Точно така. Няма точно така. Няма уредава ето да ги... Не е да, никой не е разсъждавал такъв абсурд, че може да се случи. Добре, кажете ми според вас, има ли разлика при... опция Наталия Киселова, Атанас Атанасов, Силви Кирилов или някой друг, предвид и домовата книга. Това влиза в сметките, видяхме го, по начина по който протичат полемиките. Кой е добрият вариант? Защото имаме, накрая опираме до едни имена, зад които стоят определени парламентарни групи. Добрият вариант е да се избере председател още днес. Добре. Вече не говорим после за сроковете. Какъв? Те ги изпуснаха за промените в закона. Да се избере председател, за да се отпуши работата на парламента. И същевременно ние в нашата декларация Правосъдие всеки сме предложили веднага при второто заседание да се открие процедура за избор на омбудсман на републиката. Не може депутатите да наказват гражданите да нямат свой представител 2 години, защото те си правят тънки политически сметки. Това звучи сметки повече като още една опция за служебен пример, отколкото като мисъл за правата сега, на гражданите именно, в момента. Този омбудсман ще даде алтернативност при избора на президента, ако е налична домовата книга, която му се наложи да прави този избор. И този омбудсман, за разлика от премиера, наистина трябва да е равно отдалечен от партиите и да има обществен авторитет, да е безспорна личност, на която гражданите имат доверие, а не партии. Там нали пак мнозинство трябва? Трябва обикновено. Обикновено, не са 160. Да, и не са 120, защото се избира с обикновено мнозинство от присъстващите. Може да ги няма в зала и да падне кворум. Може да няма зала. От 62 до 120. Не избират правителство и председател, ги няма в зала поне по 20 човек. На какво сме заложници в крайна сметка? Вече не мога да разбера дали личните отношения между лидерите и тяхното его са непреодолими и
няма как да говорят за политики и да представляват гражданите зад себе си, зад гърба им, които са гласували, при положение, че не могат да реализират мнозинства и да бъдат, как да кажа, да бъдат валентни при тези личностни характеристики и натрупвания. Мислите ли, че вариантът е пак да се говори, то се говореше по едно време, да излиза втория ешелон, хубав, лош, но поне е възможен да отключва, да завързва разговори? Според мен ние сме заложници единствено и само на политическата воля на народните представители. А политическата воля на народните представители ще бъде по-различна тогава, когато постигнат консенсус за... Разбира се, това са ни, може да ги наречем към момента клишета, консенсус за упражняване на властта. Всичко минава през консенсуса и взаимните отстъпки и договорки. Това възможно ли е вече договорки с този... Ами все по... Ако продължат в този смисъл, струва ми се, че бъдещите избори са неизбежни. Mm-hmm. И то скорошни. Сега за мен заложи сме на две политически личности. На Бойко Борисов и на Делян Пеевски. Докато те не решат да отпушат или Пеевски не разреши на Борисов да отпуши политическата криза и парламента да заработи и да тръгнат реални разговори за правителство, което да не е под контрола на Пеевски, дори под тихо отзад. Това, че се дръпна вчера и казват за кордона, някак се изпълни само условията, дава ли възможност на Борисов да каже, ето условието, което ППДБ имахте към мен, то си е невалидно вече, изпълнено е. Той казва, а утре може, ако се разбере, че има вариант за правителство, да си предложи хора в комисията и никой не може да му откаже. Това какво казва Пеевски няма никакво значение. Имат значение подписите или договорките между лидерите. А ако Борисов успее да се откъсне, да излезе от сянката и зависимости от Пеевски, може да заработи парламента и може да бъде избрано редовно правителство. Какви са тия зависимости? Толкова пък много, че да не може да се... Според вас, за какво става дума? Ако това е вярно, трябва да има... Сега, някаква конкретика. Аз не мога да знам конкретиката в техните лични отношения, но знам, че има две прекратени от прокуратурата досъдебни производства, които бившия главен прокурор Гешев образува, които са с адресат Борисов от настоящия Сарафов. Само, че не съда ги е прекратила прокуратурата. И именно главният прокурор винаги може да нареди възобновяване на наказателно производство. Това е една много тежка заплаха, която се намира в една друга сграда. А така виждаме, че... И какво пише там толкова, че ако се отвори отново, да е толкова страшно, че да имаш блокиране едва ли не политик? Някои депутати знаят, защото материалите бяха изпратени в миналото Народно събрание, дори не в секретна секция, бяха четени. Така че доста депутати, които и сега са депутати, знаят какво пише. Какво пише? Аз не съм бил депутат и не съм ги чел, но те знаят. Става въпрос за пачките, кючета, става въпрос за Барселона гейт. Стои въпроса и с тези аферата 8-те джуджета, където обаче е замесено и лицето на настоящия. Изпълняваш функциите главен прокурор и единствен кандидат. Той лично. Той лично. Така че много комплексни са взаимните зависимости. Въпросът е, че трябва да стигнат до консенсус. Въпреки тези, може би, най-вероятно е така, което, както го казвате, може и да не е точно така, нямам никаква идея. Но тук трябва да се стигне до някакъв консенсус. Може би трябва да се преодолеят. Тези как свои... да стане обаче? Чакаме да видим как да стане. Те трябва да го направят, защото дори на избори не могат да отидат без да изберат председател на Народното събрание. А, то на избори? Не могат да отидат. Групите могат, но това е... Не могат да ще отидат. Стигна до... Няма се друг разговор. Без да е връчвал мандатите, рулетката, не може да се отиде на избори, само той ги насрочва. А за да ги връчи, трябва да има второ заседание на Народното събрание. А не председател. Групи трябва да има. Така, трябва да има второ заседание, за да почне разглеждане на мандатите. Това не е обвързано с заседанието. Първото заседание мандати не могат да бъдат разглеждани за съставяне на правителство. Добре, ще стигнем и до тази тема, може би, скоро. Аз мисля, че до края на седмицата, с конклав или без конклав, ще има избран председател на Народното събрание. До края на годината, да дадем възможност все пак. Аз съм оптимистични празници. Благодаря ви за участието. Беше интересен разговор. Варислав Величков, Орлин Колев, благодаря ви. Ние сега продължаваме с...